Много от вас ми писаха, че искат да разберат как се прави ритуал за изчистване на негативна енергия и в TikTok, и в Facebook, така че днес реших да ви покажа как се прави. Това, което ви е необходимо, е една чаша вода, като я пълните малко над половината, едно яйце, сурово, черен пипер и сол. Първо оставяме известно време водата и яйцето да се стоплят на стайна температура. След като яйцето и водата вече са на стайна температура, взимате яйцето и започвате да го триете по вашата ръка и по двете ви ръце. Също така главата, врата, раменете, навсякъде така с кръгообразни движения, за да може то да приеме вашата енергия. Яйцата силно привличат енергията и съответно поглъщат нашата енергия, с която ги заредим, и поради тази причина са изключително добри за изпълняването на този ритуал. Нека сега да преминем към него. Това и неговото чупане, разбира се, и това се случва последния начин. Внимавате самия жълтък да остане цял. И по този начин се случват нещата. Сега, тук много е важно да не поглеждате чашата отгоре директно. Когато направите ритуала у вас, не поглеждайте отгоре директно, защото се смята, че не е хубаво. Това гледате само отстрани чашата. Не отгоре, а отстрани. Сега ще ви покажа тази чаша. Ето така изглежда и чашата на клиента, като наскоро му е правен ритуал. И заради това няма толкова големи различия тук в разминавания в белтъка. Малко има. Можете да видите леко как тук се вижда балонче. И ето тук също се вижда едно балонче. Все още има негативна енергия останала, която сега ще я премахнем. Сега, скъпи приятели, идва ред на солта, като започваме да сипем, докато не изчезнат ето тези тук балончета и тези ивици, които означават, че има натрупана негативна енергия, и почваме да сипем сол. Когато сме убедени, че горе-долу сме премахнали тези ивици, които виждахте, ето в момента ги няма, ще сложим и черен пипер, който допълнително ще премахне негативните влияния. Малко разтръсваме чашата, защото той е по-лек, за да може да попадне по-надолу. Може да разбъркате и с метална лъжичка, ако има необходимост, ако все още виждат тези ивици тук. Но в моят случай няма нужда. И това, което сега ще направим с тази чаша, е да изхвърлим водата, заедно с яйцето, солта и пипера, в тоалетната и да се повтаряме, че премахваме негативната енергия от нашия живот. Напиши ми в коментар дали би пробвал този ритуал и какво мислиш.